Пей! Няма бизнес, няма пари, оскиварите, жените знаят, има пари, има руси, всеки говори е за ден и приятел са пари, всеки път си казах ти, по-барове се съм женил, правям си каквото знам, от кого да ме е срам. Поздравям Гърка, жив и здрав да е, Яша е боряки, Яша е кралицаки, ръката мовило келева, дучавен дуй боря, кадикав езисес, медикава мечавен, баровия, какера, ероме, какера. Поздравям Гърка и здраве! Добре, айде!